Аз не съм окей с това ти да ми кажеш кога, къде и как ще ти предложа. И най-вече не съм съгласен с това да ми кажеш, че след 2 седмици ще трябва да ти предложа брак. И не съм съгласен, защото ми е твърде късно. Искам да е сега. Още ли да сяга? Не. Не, пусни малко. Не. Е така? То ще се отпусне при връзването Така. надолу. Давай в друг. Само уши. Много много лесно. Да, не искаш да ми хандълаш. Добре. Ти са символичен огън от своето семейно огнище. Нашето семейно огнище. Приеми този огън с много нежност, с много любов го пази. Знай, че на този огън ще сгрявате студените си морни длани. На този огън в най-скоро време ще сушиш и детски пеленки. Сега нека да чуя вашите аплодисменти за булката, съпроводена от тати. Искам нещо повече. Просто на вас. И двамата не смеят да кажат думата семейство, но си я мислят.